Шарено е рече, мама ме обрече, турна ми калпаче, ех, че съм юначе. Тропна с крак, после пак, кой е леви, кой пък десни, никак не е лесно, но нали юнак, тупам пак и пак. И разбира се, започваме с подготвителна група към детски танцов ансамбъл Зорница при Народно читалище Отец Паисий. Художествени ръководители Даниела Колева и Мартин Костов. Хореографията е на Стефан Желязков и гледаме български ритми.
и след тези малки танцьори.